Преди близо година ви разказахме за тези климатици, които са незаконни. Тогава от общината обещаха, че те ще бъдат премахнати. Това обаче не се случи. Защо общината не си свърши работата? Вижте в този частен случай. Аз съм Мая Димитрова. Преди 6 години собствениците на известно казино поставят тези климатици пред витрината на съседния магазин. И върху имот, собственост на жилищната кооперация, в която се намират и казиното, и магазина. Всичко това се случва без съгласието на живущите в кооперацията и собствениците на магазина, което е задължително и автоматично означава, че климатиците са незаконни. Няма видимост от улицата. Няма контакт с потенциални клиенти. Все едно съм зазидана и така. Сигнал до общината е подаден веднага от потърпевшите. Аз съм подавала жалби по всички институции подред до Министерство на строителството и регионалното развитие, понеже имах информация, че те контролират ДНСК. Но докато подавах жалбите, те се прехвърляха отговорностите един на друг. 6 години не са предприети никакви мерки за премахването на незаконните климатици. През януари ние се обърнахме към общината. Климатиците не са законни. Проблем е обаче, че няма разрешителен режим за климатиците в ЗУТ. Но въпреки всичко, те не са поискали съгласието на съсобствениците в кооперацията. Ще отидем, ще направим констативни протоколи. Аз затова първо днес отидохме с главния инженер и с специалисти да се увериме на място за какво става въпрос. Ще им направим констативни протоколи, предписания за преместване на климатиците. Процедурата според кмета трябваше да отнеме месец. 10 месеца след това обещание, ние отново сме пред кооперацията на булевард Витоша, както и климатиците. Изпълни ли обещанието си общината? Не, нямат и намерение да го изпълнят. За 1 година не бяха взети никакви мерки. Нямат и намерение да взимат, както винаги до сега. Просто дори не си правят труд да ми дадат някакъв отговор, писмен. Седмица след излъчване на първото ни предаване, в магазина става инцидент. Беше простреляна витрината ми. А кой е прострелял витрината? Не се вижда на камерите, но да, аз имам едни врагове. Просто никой друг не мога да посоча. Ако се случи нещо с мен или с семейството ми, това ще е от казиното. Отново потърсихме общината. Защо премахването на тази проста незаконна конструкция им отнема толкова много време? С констативния протокол, който направихме, установихме какво е положението. Написахме им предписание, което да преместят климатиците отзад, те не се съобразиха с него. По закон, след като няма обжалване или изпълнение на предписанието, общината и РДНСК са длъжни да предприемат реални действия за премахване, да пратят работници, които да свалят климатиците. Това не се случва. Защо? Защото в един момент беше затихнал от това, но сега, щом излиза на ново проблема, ние ще направим на ново предписание за преместване на климатиците в двора на кооперацията. Как точно позатихват задълженията на общината спрямо незаконните действия на казиното, си е, както казват, въпрос за $1 милион. Нашата поява обаче вдигна шум и проблемът излезе от забвение. Сега ще изискаме в 14-дневен срок да предприемат действия. Ако не спазват 14-дневен срок за предприемане на действия, тогава следват за неизпълнение на предписания административно наказание, актове и глоби. Те не са прекалено големи, но имат респектиращ ефект и евентуално след като не го изпълнят и това предписание на районната администрация, ще потърсиме и други органи през РДНСК, други компетентни органи, които да се издаде заповед за премахване на външните тела на климатиците. Колко ще отнеме тази процедура? Оптимален срок около месец и половина. Поредното обещание на общината да изпълни една проста процедура и да спази закона. Само дано и този път ни се стори твърде тихо, за да работи. От общината обещават, че този път климатиците наистина ще бъдат премахнати, защото са незаконни и защото е неприемливо те да останат там. Както е незаконно и неприемливо това, че общината не е предприела никакви действия за премахването им през изминалата година. А сега бяхте с частен случай. Аз съм Мая Димитрова.